Бяха малко глупости за писмото. Боже така. Добре, не ли ги прибраха, бе? Не, няма да я пускате, пусна. Пак не ще стане. Гумите прашни камъни, докато се изтъркат. Ако тук поне още две обидно. Ти се ще кара с тебе толкова? Знам. Дойде кара с мен. И двамата изяхме разходни се, видяхме, че не става за каране. И се прибраха. Не сме дигали оборот под над 3500 и не се прибрахме. Ама аз усех, че ни даваш газ, един път даде газ, бисер, не тръгна да върти го. То и аз давах газ и някакъв път. Долу завой долу, без газ човек на втора, 2,5 и се извърта. В фанатика и той се оплаква, вика, с системи, с всичко, вика, тръгва на страна. На свободна, вика, не на свободна, ми на следните, вика. Не на следните, без газ, вика, тръгва на страна. Ще много изсъкни и ще слагам някакви други гуми. Ще няма да стане. Задните неща. Що бе, те са хубави, бе, загрей ги първо. Високи са бе човек, много са високи и стържат. Тя на завоя, като да стържи има дръпа, веднага да се завърти. Не на колко са на 55? Чета едно Как осмици че ни са за 255? Какво? Два тона изтопила майнес. 2100. Стоково. 55 на 45. Трябва на 40. До този принцип пише в обята, ще са на 35, пит карам отзад. Ама като дойдоха и чуих се да я ги взема, викам, така не, че нямам други гуми, по-добре ги взема. 45 леса да ти гуми. Ще му се обадим това да му кажеш. Дай ги за 30. От 5 лева едва мисля ли. Те вижте цената им ефтина, аз не търся това. Да, проблема е, че не са това, което трябва. Бе. Другия вариант е те отпред, кои качиш ще опират. Но. Си отпред няма шанс. Че така съм си издялкал. Има ли, бе? Да, издялкал съм си маркуча отпред на Казанчето и вчера наливам вода за читачки. И какво само снимаме? Да. Ще ме изрежи после. Не. Ще си помисля. Ако искаш бомбе, има в колата. Бомбе, боне. Това си ми е... Що не казава, аз го купувах това. Той Теодор имам следен, той е имал, он е имал. Да, ама колите си на майка му в газа. Ми не, на 2 минути. И ти вземете хладилната чанта от колата, бе. На тедо. Да. Защото вътре са ми и бири и всичко е вътре. Води, моди, коли, моле. Пържолите са вътре. Не дай малко газ. Аре, супер. Карахте ли веднъж? Не взехме сутринта още в първите, се прибрах. То много възможно. И сега пак е възможно. То татков завой, ужас. Аз ходя на 120 банък спирачка и Ти ли за малко. За малко. С 120. Да. Все едно си налезе. Завивам и тя ще дрифт. И мен днес така излезе по дрифт. Да. Не вчера с 15. Изкопал съм всичко около пистата. Айде, няма да кажем, почакаме сега. Тоест и еска само натъпкали. Кой? Букшиш. Червената? Да. А това другото с рубарите на кой? Него? Пак не го. Няма да я карате я гледам. Тази камера снима ли снима? Снима? Няма ли падне батерията? Да. Няма да караме. Няма да караме, не питали? Два пъти мина тая аварийната, червената нещо. Бе да е тура 2 метли отпред на бронята, барем да мите. Червен какво става? Това мирише на газ. Кое? Не е да бензично си кога ще е. Ба! Що да си же? Да да си, няма тръмско. Що? Не знам. Само бензином си. Запрем една камера. Отгоре. Тя до сега снимаш ли? Да, има тук сумати глупости на снимани.